в момента, или откровенна мутра, или просто ще бъде убит. Защото опита да разрушиш този модел може да доведе до сериозни последствия за всеки кмет, ако няма имунитета на това, че всичко е на масата и всички го виждат. Може би знаете по-добре от мен, успешният ни кмет, за който сега всички говорят, защото са избори, инженер Иван Иванов, как докарал водата в София, страхотен човек, който няма никаква спор и съмнение. Модел за всички. Кое е най-голямото нещо, което прави Иван Иванов? 1934 година той заварва общината, потънала до уши в корупция. До уши. И първото нещо, което прави, да почне да публикува цялата структура на разходите, на приходите, къде се харчат, кой какво изпълнява, и го прави тогава в списание Сердика. Ние трябва да се върнем към тия корени и да го направим, само че вече в интернет, където всички да могат да го виждат. Това е единственото спасение за града. Оттам нататък всичките други неща, изтичането на парите, следствието на този проблем, който се състои в санитарните ни проблеми, ежедневни санитарни проблеми в този град, да се движиш нормално, да не те